увереност идва от факта, че не всеки ден можем да се докоснем на живо и толкова отблизо до известна личност, до изключителен творец, чието творчество плика от сърцето и от душата. Днес ми приготвили една вдъхновяваща изненада, но честта да я представи се пада на госпожа Ивелина Михайлова, едно не по-малко голямо име и дарование в българското музикално изкуство. Заповядайте. Ще започна с една музикална загадка. Слушайте внимателно, защото накрая вие ще трябва да отговорите на един въпрос. На първо чуйте музикалната загадка. Тя ще бъде словесна. Защо е музикална? Защото ще става въпрос за музика. Той е роден в град Варна. Когато се ражда във Варна, градът се казва Сталин. Като дете много обичал цигулка. Да, но като врасна. Учил виола. Виолата е малко по-голяма цигулка от тази, която не познавате в класическата музика. Учили сте за инструменти. След като учил цигулка в музикалната академия в Лондон, отива и специализира в Франция, в Унгария, връща се в България. Цели 11 години. Той е оркестрант в младежкия театър. Тогава се среща с различни поети, различни актьори и започва вдъхновен своите големи начинания в писането на песни и музика за театрални постановки. Пише много музика за театрални постановки, пише музика към детските приказки. Котрака с чизма, Шарлотон, Червената шапчица и много други. Музика към детски мюзикли. И на последно място вие сте още много милички, но през 1993 година той печели голямата награда за него с негова песен на Златния трофей в Слънчев бряг в изпълнение на Юлиан Неделчев. Песента си казва Посвещение. На следващата година печели първа награда, пак в изпълнение на певец Юлиан Неделчев. Следва едно запознанство. Аз лично се запознах с него в 1990 година, когато родих моята дъщеря тук в София. Тогава с него изпяхме песента Нова година. Тя се въртя много месеци след Новата година на 91. След това изпях песента Коктейл Юлиан Неделчев. След това изпях още една негова песен след време, която влезе в една на поверителното свирищи плочи, като млад автор тогава. Няма да ви издавам на колко години. В момента, когато той изглежда 25. Има издадени 9 албума с детски песни. Отделно албуми с песни за възрастни по текста на Недялко Йорданов и по текстове на Влада Димитрова. Той обожава и Влада Димитрова, обожава и Недялко. И след толкова много албуми, той решава да посети кого? Децата, 25-то, основно училище, доктор Петър Берон. Бероновците. Нашето прекрасно училище, което получава своята сграда през коя година? 1924 година. А кога нашето училище получава своето име? Кога получава името патрона доктор Петър Берон? Кажи. 1925 година. И така, сред многото песни, сред многото албуми, сред многото награди, не само на Златния трофей, а награди на БНТ за популярна музика, награди на Българско национално радио, на Пролетния радиоконкурс за популярна музика. Работи с Михаил Белчев, Деян Неделчев, Маргарита Хранова, Стеф Комникян, Митко Рупчев и много други популярни изпълнители. Кой ще ни гостува днес, за кого говорим до сега?
Благодаря на ръководството на училището, специално на Емилина Балчева за поканата. Разминахме се с една седмица, но така се подредиха нещата. Това беше извън мен. Как е настроението? Добре ли се чувствате? Имате настроение да пеете? Ако ви поканя на танци? Тази среща днес я приемам като празник на поезията и на музиката. Нито една песен, която ще ви изпълня, ще ви поздравя, ще ви зададе емоционално, не е случайно. Обърнете много внимание на посланията, на стиховете, които са отвлечени, надявам се, от достойна музика. Това представлява наистина песента. Когато учите история, литература на времето, ще обърнете внимание, че вероятно на времето, древността, поезията и музиката са били едно изкуство. Много бяха задачен, когато учихме, мисля, че в 8 клас беше Омир Илиадата. И цялата Илиада беше разделена на песни. Как така на песни Илиадата? Тогава може би се е пеело, знаете ли? Това е нещо велико. Музиката и поезията. Това е целунното изкуство, разбирате. Разбира се и други изкуства, но за мен аз нося поезията и музиката в себе си. И за да не бъда многословен, искам да видя ръцете ви. Празник без предели за новите ми приятели от прекрасното училище Петър Оператор. Questa vita
червени, всякакви сълзи, най-щастливият дни и живени, си празник безпредели. Оцени най-празни червени, и живени си празник безпредели. Сега за да се благодаря за тази акация, искам да ви науча на нещо много красиво. 4 реда, които е написал един много голям съвременен писател, поет, драматург и мой голям приятел Недялко Йорданов. Сигурен съм, че тази песничка сте чували, но днес ви предлагам да я научим, да имаме със спомен. Вижте какво е написал това. Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за тебе. Тя е нужна и дори прави хората 6+. За тези, които не са чули. Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за тебе. Тя е нужна и дори прави хората. Чудесни сте, имам честа да бъда вашия солист и като ви дам знак ще пея. Готови ли сте? Добре, моля, музика. Това е музикална приказка. Слушайте се. Тази история добра, старата гора. Имаше едно момче, много весело мъжче. Беше до нощите този тъй познат рефрен. Готови? Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за теб, здравей! Тя е нужна и дори прави хората дори. Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за теб, тя е нужна и дори прави хората дори. Много хубаво пеете, продължава. Но веднъж един градец хвана малкия певец и остави в нощта със запушена уста. Кой ще пее нощ и ден този тъй познат рефрен? Готови? Хей, приятелю, здравей, щастен, моята песничка за теб, здравей! Тя е нужна и дори прави хората добри. Хей, приятелю, здравей, щастен, моята песничка за теб, здравей! Тя е нужна и дори прави хората добри. Третата музикална приказка продължава. Но крадецът в нощта чува много песента, въпреки че се е укри най-дълбоките гори, спрямо и го хвана в плен този тъй познат рефрен. Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за теб, тя е нужна и дори прави хората добри. Хей, приятелю, здравей! Моята песничка за теб, тя е нужна и дори прави хората добри. И сега да видим доброто как ще победи. И се върна този градец, когато и малкият певец, засрамен за бял глас, с него песента тогас, да изсвъркахме пробеден от един град.
гости, пани гости. Браво! Имаме си песничко с спомен, някъде може да се видим, да се познаем. И какво ще си кажем? Хей, приятелю? Супер! Сега, ходили ли сте на детска градина? Ще ви върна малко от петешорските години. Искате ли? Не може да не сте учили на една песен на Чичевайло за един с такава устна. Да, и огромни зъби крокодили. Не може да не сте учили. Който какво прави? Зъбите си ги е с устата бързо с редовно свири на и може да прида супер, доволни сме. Знаем, нам сила да
Нашето голямо вечерчасие, много се пилони вятър, след това часовници измятат. Всъщност нашия живот това си е, нашето голямо вечерчасие. Прекрасни деца! О, няма сядне! Това не е пенсионерски клуб, не сядне! Да поспим, кой обича математика? Това е нещо велико, дори музиките и математика, така че аз също съм любил математика. За всички мои приятели нови, трудна възраст, маестро, газ, защото никога ги да учи. Няма сядане! Я да ви видя сега. Стоп изпадна лошо настроение и имам съмнение и яснозата е ясна вече. Казвам, трудна възраст си човече. Ай да ми препуска по-опашки, у дома крещи юнашки. Баба ми разплита стари клетки и видите другите съседи. Математиката сон да бие, како ни за песни да се крие. Корени квадрати, скорост, време, бой, дявол да се вземе. С математиката сон да бие, како ни за песни да се крие. Корени квадрати,
трето степен. И госпожите ще ви питат, как мислите, мили деца, съществува ли Баба Яга? Няма Баба Яга? Няма. Виждате си. Не си я виждал, обаче, представете ли си как изглежда? Една сметла, тоди по помини. Значи, мили деца, моята Баба Яга, която познава, е родна жива. Знаете ли как свири на китара Баба Яга? Сега да видим маестрото, ще прегласете се, готови да чуете Баба Яга как свири на китара. Тя се настроя още, не е спокойно, още малко. Отворете си ушите си. Готови? Страхотна Баба Яга. Всеки път по вечеря с приказки за Баба Яга, чена космица на стара съвършната да смущава песни. Готови? Знаете ли себе, мама, покажите, голяма Баба Яга помните. Щом си свини на китара, ви сте дига страшно няма ви се въпопадаме. Ако вече разполягаш, Баба Яга с твоите мил, ще попея в съня ти, както ви сестри. Ако вече разполягаш, Баба Яга с твоите мил, ще попея в съня ти, както ви сестри. Как свири на китара, Баба? Няма да дълго време, тъй че няма да го вземе целия ми ден ети. Трябва много да се уча и живота да сполуча, Яго чалото ски. Вече ми приде до уша, Баба Яга се не слуша, такива мерапори. Без да иска ме изправи, ама че на бяга бяга, бяга уми. Пред очите глед за жалост, май си карат както рок, но излезе бърза радост, пред рок-н-рол. Пред очите глед за жалост, май си карат както рок, но излезе бърза радост, пред рок-н-рол. Пред очите глед за жалост, май си карат както рок, но излезе бърза радост, пред рок-н-рол. Пред очите глед за жалост, май си карат както рок, но излезе бърза радост, пред прекрасни деца, прекрасни. Мили деца, останете. Помните ли с коя песен се запознахте? Ей, приятелю, здравей! Моята песничка за теб. Тя е нужна и дори прави хората. Прекрасно се запомнили сега идва една много красива песен на Чичо Галево. Ще пеем заедно, например. Ще имам честа да бъда вашия солист. Стиховете са пак. Големи и малко любов. Светът е хубав, светът е чудесен, светът има нужда от моята песен. Готови сме, песен. Ще пеем заедно. Света е хубав,
Много щастлив човек съм, да знаете. Общуването с деца е най-чистото, най-великото преживяване. Благодаря ви от сърце. Господ да ви пази, прекрасни деца. Бъдете здрави, слънчеви, усмихнати, както е времето вън. И дай Боже пак по-хубави поводи да се види. Благодаря на ръководството на училището, специално на Евелина Балчева, която ни свързва